Михалково. Уникална газирана вода. По естествен път. Е, това е карта на района. С забележителности. Водопади, пещери, светилища, крепости и каменни мощчета. Е, отивам да си на нея полица. Михалково. Родопи. И селото се казва Михалково. Орфей на лирата. Наслаждаваме на водицата. Кажем лечебните и свойства. Отделна снимка ще приложа към лечебните свойства. Само че много блести и трудно се чете. Това е място и видеокамера за наблюдение има. Те ни гледат и ние ги гледаме.